кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Издаването на сертификати за придвижване в условия на повишена заболеваемост не е от сега. Затова свидетелства и автентичен сертификат за поставена ваксина срещу едра шарка от 1908 година, който е бил задължителен при пътувания в рамките на Османската империя. Този документ се пази до днес във витрините на Петричкия исторически музей. Като реквизит върху сертификата е символичният знак на султан Абдулхамид, посочи уредникът на музея Тодор Тараков. Преди няколко дни в социалните мрежи се появиха публикация, после и в една от националните медии, с сертификат за вакцинация, който е издаден в Османската империя. И тогава аз изпомних, че точно такъв, абсолютно същия документ на османо-турски език и на френски имаме в експозицията на нашия музей. Направих справка и се оказа, че това е документ, който датира от началото на 20 век, по-точно от 1908 година, и е сертификат за вакцинация срещу едра шарка и се е използвал при пътуване в Османската империя. Всеки един гражданин е имал такъв, е трябвало да има, за да може свободно да пътува. Нещо, което се случва и днес с зелените сертификати. Абсолютно, но по принцип се е изваждало от хора, които се занимавали с търговска дейност и са пътували в рамките на Османската империя. Документът е напълно оригинален и е намерен преди повече от 30 години при разрушаването на една стара къща в Петрич, така че той си е съвсем местен документ. Колко изненадан бяхте, господин Тараков, когато се сетихте, че такъв документ съществува и то от 1908 година? Еми, наистина се изненадах, но и се зарадвах много, защото тези документи, които бяха показани в социалните мрежи, се съхраняват в османски архиви в днешна Турция. А ние в нашия исторически музей Петрич разполагаме с абсолютно същия документ, който може да бъде видян от гражданите и гостите на град Петрич. Сертификатът за вакциниране срещу едра шарка от 1908 година е от Кучан и съдържа всички данни на вакцинираното лице, обясни още историкът и уредник на музея в Петрич Тодор Тараков. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.